Автоматична лента около машината, подходяща за запечатване на квадратна кутия, правоъгълен контейнер, кръгъл, сърдечен контейнер, овална бутилка, лента за осмоъгълна кутия около машината. Структурата на намотката е проста, а лентата може бързо да се регулира и сменя. Машината има добра адхезия и гладкост. Електрическите и пневматични компоненти на цялата машина са изработени от известни производители. Машина с висока производствена ефективност. Това е идеална машина за опаковане на ленти за храни и други индустрии.